кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на NET+. Международният атлетически турнир Нови звезди, организиран от спортен клуб Класа и доцент Пламен Нягин, се организира за 46-ти път и чрез него се отбелязва Денят на българския спорт. И тази година състезанието е включило в програмата си 100-200 метра интегриран старт, както и тласкане на гюле. Въпреки дъждовното време, всички 53 атлети с интелектуални затруднения са се включили в турнира с голям ентусиазъм и висок спортен дух. Представител на град Сандански е била Мирослава Петрова от клуба по адаптирана физическа активност и спорт с треньор Зоя Тодорова. Състезателите бяха разделени в няколко серии. Участие взеха 53 атлети с интелектуални затруднения. Тук се включва и Асоциация за развитие на българския спорт, подкрепен от програмата Еразъм на Европейския съюз, която насърчава устойчиво включване на хора с интелектуални или физически затруднения в спортни дейности на местно, национално и международно ниво. В международното спортно състезание взеха участие атлети от АФА, град Сандански, спортен клуб Спорт за всички, Паракидс, адаптирани спортове и много други. На самото на международния турнир Нови звезди почетен гост беше заместник министъра на спорта, който на финала връчи медалите на всички отличили се спортисти. В този турнир тя участва за трета поредна година и се представи отлично. Мирка, покажи ни сега медала, който си спечелила и ни кажи в коя дисциплина е той. На 100 метра и е сребърен медал. Доволна ли си от представянето си? Да, доволна съм. Много. Приятели ли са там и с други лекоатлети като теб? Да. И беше много хубаво, нали? Да. Следващото състезание на Мирослава, за което се подготвя, ще бъде през месец юни. Там, освен нея, ще вземат участие и други двама лекоатлети от АФА Сандански. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на NET+.